среща. Значи, това е една част от продължение на проект, който направих преди 2 години, в който направих перформанс, който дълъг 24 часа, в който камера ме заснема, one shot, не спира камерата, аз винаги съм в кадър и 24 часа, всяка минута месец стрелката. Особеното е, че нямам часовник и не знам какво е времето и затова перформансът не продължи 24 часа, ми 23 часа и 15 минути. Избързах с 45 минути. Тук е нещо подобно, само че не съм аз самия Катрин, която през 5, през 10, когато минути се сети, тя също не знае колко е часа, мести стрелката в колкото мисли, че е часа в момента. Това го е правил баща ми, аз му давам обектите и той ги изчупва с такива класически тинекиджийски шарки. Картината горе, тя е със специален грунт намазана, който е двукомпонентен и като засъхне се напуква. И освен, че се напукала, понеже се е стеснило поне с 2 см платното и затова се е засукало. Тя работа се получила от само себе си. Просто е намазано и всяка пукнатите са уникални, те не могат да се повторят, не могат да се направят наново. Ако се направи нова картина така, тя ще изглежда по съвсем различен начин. Тук не съм аз, баща ми и сина ми сме правили работите. И понеже имаше подобна комбинация, която се казваше сантиментална изложба, реших да направя точно обратното на сантиментална и се казва безчувствена изложба. Разгледах CV-то на галерията и разбира се, там най-голямо впечатление прави изложбата на Недко Солаков, който е правил изложба с сина си и баща си. Разликата е, че тогава имаше 3 художници, които излагаха, а сега съм само аз и моите роднини фактически са ми като робчета. Сина ми. В другата галерия има серия 17 рисунки, които е правил той, които се казват "Нарисувай". И аз му казвам "Нарисувай лъв", "Нарисувай маймун", "Нарисувай", той ги рисува. В смисъл, разбира се, това, което рисува, няма нищо общо с това, което му казвам. Тази серия от рисунки е направена от сина ми и е използвал специалната техника, на която аз го светнах, за да изглежда малко такова като на по-голям. Това са 3 маркера, които са вързани с скотч един към друг и се получават 3 линии, като се рисува с тях. И понеже различните цветове са много успорени, прекалено прецизно успорени едно към друго и се получава този ефект, че все едно е правено по-голям човек. Това тук е една черта, но се получават 3, които върват успоредно една към друга. Също и тук, и тук, и тук, и всяка. Нали, както в другата част от изложбата, всъщност това вече не са негови рисунки, това са мои рисунки, аз ги подписвам и се продават като мои рисунки. Виното, първият едишън от вино за откриване беше направен за Венецианското биенале. Само че тук вместо номер 9 имаше логото на Венецианското биенале и отзад има кратък текст за работата, който фактически само сменям получателя на виното, в случая Surreal Project Space. Виното винаги е част от една изложба, няма начин да има откриване на изложба без да има вино и по този начин виното се е превърнало като част от изложбата, от самите работи. Това, което правя е да дам малко повече внимание, да придам малко повече внимание на този ритуал, който съпътства всяко откриване и да направя от него работа, да не е просто като някакво съпътстващо нещо, което подпомага комуникирането между хората. Всъщност точно това вино до голяма степен, голяма част от процеса съм лично ангажиран към правенето на виното, тъй че го минавам като художествено вино и като се пие се разбира изкуство по-добре. Значи тази работа, тя е малко по-странна.
Това се казва, работа се казва семейен Glory Hole. Това е цял раздел от порноиндустрията. Всеки порно сайт има специално направление, което е Glory Hole. Значи то тръгва от 70-те години, тръгва от гей културата по някакъв начин. В Нью Йорк, мисля, че беше, в тоалетните на такива на публични сгради има дупка, в която може да покараш пениса си и някой друга страна да прави свирка. В случая има 3 дупки и е малко по-голяма, значи за мен, за баща ми и за сина ми долу. Знам, че изглежда малко перверзно, но въобще не е било това целта. Първо трябва задръжките за перверзно. Мисля, че това е такъв портативен колелца. Това е моята дупка, разбира се. Фактически аз мога да го управлявам и това е портативен Glory Hole, освен всичко друго. Но в случай на мен интересува сексуалната част в цялото нещо, използвам чувството на дистанцираност, което изисква от цялото това нещо. В смисъл дистанцираност и отчужденост. В смисъл в същото време представено това някаква връзка вече може да се направи с откриването днес. Това е доста дизайнерски обект. Обикновено в туалетните е доста траши състоянието на Glory Hole. Тук е лъскаво, изчистено, дизайнирано. Виното беше диstribuирано до всички павилиони и се пиеше на всички откривания. И това беше една работа, която беше обща за цялото биенале. И по някакъв начин, освен че хората имаха възможността да видят една и съща работа навсякъде, успях да им докарам, защото беше в доста големи количества, го бях разпространил. На другия ден имаше такъв типично български махмурук, създаден от мен, което беше главният ефект от моята работа, който можеше да се усети на другия ден.